Започваме с поздравителен концерт по канал 3. Майнов, аз не чувам нищо. Може да е за глухонеми. Ще ме прощаваш, ама концерт без музика е като танц без Яна! И Жана! Невероятни, прекрасните Яна. И прекрасната Жана, разбира се. Жана. И сега време да ви кажем здравейте, скъпи приятели. Най-вече честит имен ден на всички катета и катерички и катеричовци. Не дей сега. Съобразявай се малко. Не дей. Какво съм казал? Еми се казал си глупости в ефир говориш. Как и ти? Глупости говорим. Това са необикновени думи, казах. Са необикновени. Внимавай, че някои хора могат да разберат нещата погрешно. Не дей. Затова е по-добре да го казваш директно това, което мислиш. Не е ли така? Говорил на Скембала по BBT. Значи, те са двама приятели и играят на тая игра, нали, с гатанките. Ако е за царевицата, не я казвай, защото не мога да кажем в ефир думата гъс. Ами да я цензурираме тази дума тогава. Ако е за царевицата, не я казвай, защото не мога да кажем в ефир думата. Да видим, има ли цензура в BTV и предаването Пирамида? Това е против природата. Природата не създава два пола. Два пола и един кошлуков. Ако ми позволите, не знам дали е редно в ефир да ползвам предишната дума за гей, тя е може ли? Ами вие вече не ли използвате? След дъжд качулка. След BTV скат. Значи не е ли малко обидно 600 хиляди идиота да гласуват за вас? Не. Искам да ви кажа, че този, който обвинява, че 600 хиляди българи са идиоти, самият той е дебил, импецил и хиповизиден кретен. Брей, Кръстев, кретените има ли проблем с хиповизидата? Самият той е дебил, импецил и хиповизиден кретен. Явно доста ги раздразнихме, колега Иванов, защото като уси наскачаха и почнаха да псуват. Не знаех, че усите скачат. Аз пък не знаех, че псуват. И не само усите, Майнов. BTV и президентски избори. Тези, които се интересуват за публиката и за тяхното добро представяне, те не слабодстват с фрази, те просто си вършат работата, разчистват лайната на всички останали, които слабодстват. Тук поне има някаква цензура. Да, и в ролята на цензурата Христо Гърбов. И разчистват лайната на всички останали, които слабодстват. Запушиха ми се ушите от мърсоти, бе. Сега ще ги отпуша, дай! Моля ти се, остави ме. Аз се чудя дали другите народи имат такова словесно разнообразие. Съседните държави все си мисля, че могат да са поприхванали нещичко от нас. Ти знаеш ли кои са тези страни? Не за себе си. Ще ни ги покажат от BBT. Предаването е чай или кафе. Ще доведат до създаване на произведения, които да се впишат в европейски, в световни тенденции, а не само да гледаме към съседните славянски страни, където вече има нобелисти, Албания и Турция. От 300 милиона славяни точно тези ли избрахте? Славянски страни, където вече има нобелисти, Албания и Турция. От нашите съседи отиваме в BTV. Ще се появи в такъв вид на корицата на едно от най-популярните издания за свечки живот в Америка. Америка. Светът е малък. За свечки живот в Америка. Вече сме в ТВ утрин по 7 дни. Благодаря за включването. Прав е нашият... Ако може само да не се обажда повече, че съм алергичен. Прав е нашият зрител. Той каза нещо хубаво. А Асен Григоров каза нещо още по-хубаво. БНТ и денят започва. Дюните на къмпинг Златна рибка край Созопол са откраднати. Удивителна. Столичани са отишли да видят, че от Созопол изнасят думите. Докато някой изнасят думи, други направо ги подменят. Созопол изнасят думите. Нямам думи, Кръстев! Нямам думи. Аз вече нямам нерви и думи.
Защо нямаш да не ти ги извадил някой заболекар нервите? Глупости, аз на заболекар не ходя. Верно, що? Защото са ми здрави зъбите за това. Аз си мислих, че им нямаш вяра. То в днешно време на кой ли да му имаш доверие вече? BTV и вод на доверие. Прочутият обелиск на площад Конкорд в Париж е част от А. Космически кораб, Б. Театрален декор, С. Древноегипетски храм. Отговор С. Той кой те пита, бе? Подсказвач! Въпросът е към Гален. Отговора. И защо? Той ти даде правилен отговор. Може да го е забравила. Все пак минаха няколко секунди. С. Древноегипетски храм. Отговор С. Той кой те пита, бе? Продължаваме с въпросите. Кой от избраните резервати се намира в Рила? А. Сребърница, Б. Джинджерица, С. Парангалица. А кой водещ се намира в словесна задръстеница? А. Сребърница, Б. Джинджерица, С. Парангалица. Гареловица. По-известен роман главна героиня е циганката Есмералда. А. Дон Кихот, Б. Шогун, С. Парижката Света Богородица. Казвай. Б. Кой? Абе, Шогун ли за Япония, бе? Каква циганка там? Каква циганка там? Ама какъв ром тук. А сега, колега, един въпрос към вас. Така, слушам. Какво е това? А. Трафопост, квартал Столипиново. Така. Б. Електрическо табло на АЕЦ Козлодуй след 1 януари 2007 година. Така. Или това е В. Приятно ми е Мавриков. Отговор А. Със сигурност. Чакър, тапур, дзън. Грешен отговор, Майнов. Това е поредната акция на Мавриков по сигнал на зрители. Вижте. Какъв е проблема и защо се обърнахте към господари на ефира? Ами, първо се обърнахме към господари на ефира поради това, че таблото е в такова състояние и според мен това табло е редно да се смени. Значи, обърнахме се към електроразпределение столично. Там подадохме молба и жалба за таблото, което е в такова състояние, че да не можеш да пипнеш нищо по него, да те е страх и имаш чувство, че всеки момент ще стане пожар. При някакво по-голямо дъжд или влага, то е направо опасно. Какво ви отговориха от електроразпределение? Господин Касабов отговори, че просто има проблем в цяла София с тези табла и нямат достатъчно пари, нали, за да сменят таблата в София и в такива съответно сгради. Вие живеете тук. Страхувате ли се, че един ден може да стане най-малкото пожар? Таблото е много опасно, защото има течове по сградата, което е наш проблем, проблема с течовете. Но аз знам, че таблата трябва да бъдат затворени, изолирани с стъкло или с кутии специални, които са от компетентността на служителите на електроразпределение. И бих ви помолила да снимате главния бушон, колко е достъпен, в каква кутия. Наистина ви моля, елате, снимайте да видите главния бушон. Главния бушон къде се намира? Добре. Нека да погледнем и главния бушон. Това ли? Това е аз бих... Всеки недобросъвестен уличен минувач би могъл съвсем спокойно да дойде, не съзнавайки какво върши. Може да търси телефонни кутии, може да търси главен кабел. И аз не знам какво може да търси, но ние се намираме в едно стърчене на жици, на кабели, които не знаем кой кабел за какво. Разчитаме на вашето съдействие, защото аз вече 6-7 години моля, разговарям, писали сме, нееднократно сме писали. Не става въпрос за официално или неофициално. Първо, това не е наше задължение, смятам. Или ако е наше задължение, все пак резултат няма. Ние сме се обърнали. Никой не ни е казал, пригответе си 5000, ще дойдем, ще ви оправим. Как констатирате тази гледка? Това е, да, голо е, опасно. Така на пръв поглед, какво забелязвате? Лош естетически вид на пръв поглед. С какво може електроразпределение може да участва за решаването на този естетически вид или не е в правомощията ви? Не, абсолютно е в правомощията ни. Ние ще участваме. Имаме програма до края на 2007 година, която трябва да обхване геометрическия център на София, да кажем. И си работиме адрес по адрес, подменяме табла. Има закон
действа за енергетика, към него има една наредба за присъединяване на промишлени предприятия и битови потребители, както е в случая. В тази наредба има електрическа граница. Граница на собственост. Значи в случая границата на собственост между потребителя и компанията, която продава електроенергия, е присъединителните клеми на електромера, ако искате да се приближим да покажем тук. Ето това е електромер. Респективно изходящия предпазител или по-популярно казано бушона, който е горе. Тоест, от тук натам инсталацията е за поддръжка от потребителя. От тук, от електромера натам към източника е за поддръжка от дружеството, което продава електроенергия, в случая електроразпределение Столична район Запад. Това, което може да направим тук в тунела, да монтираме едно табло, даже няма да е едно повече, защото тук са 15 на електромера, като гледам, в което да изнесеме нашата част от нещата. Да подмениме електромерите и да ги монтираме там. А в какъв срок? Разумният срок според мен е 1 месец. След 1 месец ние ще проверим дали обещанието е спазено. Кръстев, аз се чудя, кое е по-лошо? Да те хване Ток или да те хване Мавриков? Да знам сега, виж, в един случай започваш да зекваш, а в другия започваш да танцуваш. Също като Яна и Жана! Каляски Маркови, бейбета също, крив ми е прав ми е, ки се усмихва ти, че пъшка. Не ми се прави много секси. 50 лева разходи, Каляски Маркови, бейбета също, крив ми е прав ми е, ки се усмихва ти, че пъшка. Не ми се прави много секси. Прекрасни. Това беше 220 волтовата Яна. И разбира се, 500 ватовата Жана. Прекрасни. Майно, президентските избори отшумяха, но не и гафовете покрай тях. Според мен е пресилено да се говори за шум. Не мога да те разбера и това си. Гледай тогава. Казваме здравей на Ани Цолова и BTV. Даниела Сизова се намира в сградата, където работи и заседава Централната избирателна комисия. Здравей, Дани. Сигурно сградата е шумоизолирана. Здравей, Дани. Ти си да ни кажеш, има ли някакви нарушения в началото на изборния ден? Нарушение има само по трасето, колежки. Действай, Дани. Малко Даниела Сизова ще ни разкаже как върви изборния ден към часа 10:30. А ние ще ви покажем как вървеше изборния ден по BTV. В момента не съм при добри. В момента май сте на хорото. А на Бареков гласа му най-вероятно е в някоя урна. Втори мандат. Както виждате, празненството продължава. Продължава и мълчанието на BTV. Ирена Маринова. Здравей, Ирена. И се надяваме да ни разкажеш сега какво се случва при теб и какви са вашите очаквания. А ние се надяваме да чуем най-накрая нещо. За съжаление и няма звук, но както виждате от картината, суетнята пред НДК започва. Суетнята започва, а гафовете не свършват. Този път по БНТ. Вярвам, че сте се забавлявали с човечетата предишния път. Какво ще се случва тази вечер от Добрина? Здравей, Бойко! Добър вечер на зрителите на Българската национална телевизия. От Студио 3 отново ще се включим в вечерта на изборите с един по-различен поглед към тях. От тук ще чуете какво мислят и очакват хората от вота. По-скоро погледът е към краката на Добрина. С един по-различен поглед към тях. От тук ще чуете какво мислят и очакват хората от вота. И как ни коментират медиите по света. А вие как коментирате това? И как ни коментират медиите по света. А ние отправяме поглед към новините на Военния канал. Според Иван Костов на Пьотеринг са били представени оценки. Не знам дали тази журналистка е дошла от 18 век, но със сигурност някой лебед е пострадал. Майнов, винаги съм искал да пиша с перо. И какво ще напишеш? Поема за някоя гъска. Но скоро стихотворение за някое пиленце, но не знам откъде да намеря перо. Тогава гледай! Бай, брадър! Там! Патки колкото искаш! Айде, гаси тук, пускай пустотията. Бай, брадър 3! Срамота е да ги гледаш! Говори, бай, брадър 3!
Добре! Леля Фили и Светлана да се явят веднага в изповедалнята, да ги изплюща. Чай, че си забравих корчето. Кой си забравила? Искам малко да търся цигари тук, защото нямам цигари, какво да пуша и направо така ми е изнервил. Вземи малко семки да цъкаш, хайде. Ще цъкам фасове, ако намеря. Хайде бе, вземи семки да цъкаш. Ще цъкам фасове, ако намеря. Какво? Те семки не искам да цъкам, защото са ми вредни за кармата, затова ще си цъкам фасове. Фасовете са невредни, те са полезни. Спри за тези цигари с тия фасови, защото ще ти са почерници, такова белио дроб не мога да го сготвим на нищо. Ще се осмърди на димна пушек, ще се осмърди. Млакнима, дроб сърма. Бай, брадър, че намерил кандидат. Намери ли бе? Боже, да си жив и здрав, байки, брадър! Да си жив и здрав! Сега ще се събори, ще се скъсим от секси, от темане! Ей, това, ще го направим, крипта това, бе, ще го направим! Ей, чудо, сам ще направим да си говори. Какво е това? Инструктор по аеробика на 97 години, обаче му остават още 10 дена живот. 10 дена? Ти ми го дай на мен да го яхнем, да видиш как за един ден ще го отпиша. Че мен от кога не са ме чесали, мене, аз съм се разчесала. Къде ти отиде чесалката, Па не знам, нека се изгуби. Нека да се изгуби. То не знам, тая е пас. Те чесала ли лопата ли, кото да туриш всичко. Аз си призная, се откраднах. Как че ми откраднеш чесалото ти, бе? Разтъргах го и го изпуших, извинявай. Наплюхтал, защото ти е много голям носа камбир, то не мога да мине покрай този нос, нищо, всичко за него се закача. Горил съм лоши работи, сега сакам да ти кажем нещо да ми олекне. А сега е време за яда и жана. Не, сега е време за ядене. Добре, да, ама с яда и жана. И после продължаваме с Бай Брадър. Добре. Айде, отиде да гнетеш. Горил съм лоши работи, сега сакам да ти кажем нещо да ми олекне. Единственият начин ти олекни е да отидеш до туалетната пача. Лъгни бе, Ми викай с дърма. Ти мязаш смясна да излезеш. Ето, смееш се, задавляваш се, да. И какво толкова си говорил? Много оплашни. Казах, че си парясница. Да ти кажа, и аз съм за теб говорила и съм казала, че си повече дебела, отколкото си грозна и че имаш газище като летиш. Не съм така. Ето няма нищо, аз съм се качвала в самолет един път да летим за Варна. На курорт. И самолета много разочарована останах, защото самолета не можа да излети. Въртя, накрая станаме пак в София. Не можа да ме качи. Тъй ли? Да. Нима е по-добре да не си литнала, защото от налягането може така да избухнеш, нали? Не ми се сърдиш, че съм ти казвала така, че като че си кашалот с запет. Па моля ти се, аз не съм дебела, аз съм комфортна жена. Иначе аз съм казвала, че си мастия. Как? Мастия. Аз път, че си бидон. Аз съм казвала, че ще врантия. Ами аз път, че си говновоз. Та говновоз като лайновоз ли? Да. Същото. Па аз па съм казвала, че си кучка. Гюлехвъргачка от всякъде. И аз съм казвала, нема нищо, аз съм казвала, че си тапанарка. Па аз съм казвала, че си много проста и съм казвала, че си бургут и съм казвала, че си една матеница и си пръдла и съм казвала, че си много ограничена и глупава жена и не си хубава добра майка, а си просто някаква ета е проста. Ма си свестна бъчва, леле, ви казвам. Пред себе шкемби. Искате ли нещо от Байви Брадър? Аз искам едно червило да ми дадеш, да се начервим, да стана обаче. Червило може да получиш, ама по-хуба няма да станеш. А на мен 2 стейка цигари. А ви, какво ще ми дадете, а? О, я ще ти дадем един здрав, луд, брусарски секс. Аз ти давам бебето. Бебето, взимай. Ама, Светлано, че тези деца ги раздрашкат визитни картички, ма. Гороспио. Знаеш на тая, кой трябва за да се забремене? А кажи, знаеш ли? Знам, чеп. Не чеп, интернет клуби трябва. Понеже ме разсмя, печелиш едно червило. Сега фърля семки, че пазата ми. Ще се направи много хубава. Моля ти само 3 стека цигари и ти давам бебетата. На чеби, ни цигари, ни чеп. Много хубаво червило, бай, брадър. Да си ми жив и здрав. Само да излена от тая къща, че те скъсам от брусарски секс, че те съборим от... Защо не идеш да си бладисаш косата? И ти си бладисай газа. А ти, мене кога питаш? Простакела, курветина, ти ходиш да се плющиш с всичките и имаш, аз съм сигурен, че у келера имаш скрити още 6 деца. Ти всяка година изнаш като кутките по 2, по 6 ги раждаш. Как не ги роди 3? Мала пичова фас, да видиш какво е вкус. Остави ги, дай тук тези семки. Мен семки не ми пипай. Фърляй неща и ми плюеш и ме закачаш. И ако искаш да знаеш, аз по интернет правя тези курвенски.
Това е. С такива простаки сега не мога да говорим. Аз съм готвила за цял полк, аз съм готвила за цяла рота, оначе ми се прави интересна. И аз ще изгърмим. Не ми би, аз имам кръвно, аз съм дебела жена, имам кръвно. Не мога да ме пишете. Ти разговори ли си, че знаеш какво е да се гледат деца, бе? Без цигари деца не могат да се гледат. Отвори с устата, изяж ги тия фасове, всичките. Ще ги изям, дай ми ги. Папа, изяж ги. Ето и тия семки на. Изяж бе. Отрови се, всичко изяж. Цялото. Ето, на. Не наяли са, простаци. Не гладни се. Все не се наяли. Боже. На. Свърши! На мен пък ми свърши работното време. Айде. Скъпи приятели, това беше всичко от нас за тази седмица. Отдъхнете си малко и в понеделник пак ще сме заедно. А сега ще се поразкършим с Яна и Жана!